3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя тревът. Пристъпи ужасни. 12 път гъсти орди лазят по урвата дива и тела стелят и кръв залива. Бури подир бури, рояк след рояк, Сюлейман безумни и сочи върха пак и вика: търчете! Тамо са раите, и ордите тръгват с викове сърдити, и елах грамовно въздухът разпра. Върхът отговори с други вик: ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дърве, дружините наши оплискани с кърви пушкат и отблъскват. Без сигнал, без ред, всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи един враг повече мъртъв, да положи. По шкалата екнат. Турците реват, насипи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи и орловци, като левове тичат по страшни редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. 3 дни вече се бият, а помощ не иде. От никъде взора надежда не види и братските орли не хвърчат към тях. Нищо. Те ще паднат. Но честно, без страх, качепа спартанци под сгънта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на Штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна гороломно: млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират канари тогас, патроните липсват, но волите траят. Щекът се пречупва, гърдите остаят и сладката радост до крак да измрат пред цяла вселена на то славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нас и гледа. Той е враг висок е, тя ще ни съзре, ако би бегали. Да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всякой камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърве изчезнаха там, грабвайте телата. Някой си изкряска и трупове мъртви хвъртнаха завчаска, като демони черни на черни рояк. Катурят, струпалят като живи пак и турците тръпнат. Друг път не видели в едно да се бият живи и умрели и въздухът цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши, като скали твърди, желязо си срещат с железни си гърди и хвърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират веч. Но вълни по-нови от орди девашки гълтат, потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветният връх. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес йож Балканът, щом буря зафаща. Спомня тоз ден бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек. От урва на урва и от век на век.